И здравейте хора, днес ще направим ново видео с нашия добър приятел Марин. Кажи здрасти, бе. Чао! Не тъс. Окей. Днеска планираме да снимаме, по-скоро аз да снимам на GTA 5. Ще продължиме с историята. И днеска планираме да отключиме третия характер, който е Тревър. Нали така, Марине? Опа, чакай, Yes. аз без исках, натиснах CSGO. Ох, Защото явно играе малко прекалено много CSGO и съм свикнал. Да. Надяваме се хора да ме чуват и много добре. Ай, Маро, и колко струват едни AirPods от Amazon? да, AirPods от Amazon. Да. Знаеш ли? AirPods от Amazon. Брати са скъпи. Те ли? Да. С как си купя, брат? Четворките са 100 евро. Байко, Тройките са 200 евро, не знам защо. Защото... Не знам защо. Има от Huawei FreeBuds. Те са 20 еврака. 20 euros. Да, има и Apple AirPods USB-C. Те са 15 евро, интересна работа. Между другото, планирам да дам видеото на тебе, за да можеш да го направиш по-яко, брат. Окей. Нали? Аз съм сигурен, че ти можеш. Yes. Съм сигурен, брат. Вярвам в тебе. Това ще го изрежем, брат, това ще го изрежем. Не. Така... Аз никога не съм очаквал, че ще снимам такива видеа, брат, на YouTube. Еле, брат, казваш го така, седно си взел вече той 100 000 абоната, но вече Да, правиш на NSS. да. Между другото, не съм качвал от много отдавна. Извиняваме се за... Да. Имахме Не малко се извинявам. проблеми. Се извини. Да. След много домашни изпити по-късно. Трябваше малко да учим. Да ходим на фитнес. И Маро трябва също да се намери една жена, но той не иска. Фитнес разбрах, ама митнес какво е? Все нещо си. Митнес. На мен ми трябва принцес. Опа. Копирайт. Копирайт, не дей пуска. Ще стане мазал. Сега Песните не си купил лейбъла. трябва да такова като Майкъл. Нашия характер. Така човек играе голф. Аз мисля, че е в пенсия. Той само гледа. Човека гледа, брат. Май не гледа. Но аз съм откраднах колата. Ей! Не забравяй да върнеш гол в количката. Ще я върнеш, нали? Да, брат, обещавам. Леле, брат. Чакай, бордюра, чакай! Тук няма правила. Аз съм all-sender. Леле. Опа. Виж. Ще сгадиш човека, гледай. Ще минавам откъдето си искам. Брат, кучето. Брат, ще режем. Брат, уби кучето на съседа, брат, тък му си го взе. Ще режем, брат. Ще има малко... Ще режем, да.
Ще има рязане, брат. Човека да е по-зрелищен. И таймлепс. I used to love you, Tony. A bike I ride used to along this love beauty beach? Okay, Dad, I got What? just the thing to show you. О, Джими, какво имаш This да day was показваш? going so well until you showed up. You know that? Копирайт. Ти е тук е задник. По принцип, като играта ти принадлежи на тебе, ти в принцип нямаш ли част от копирайт за песните? Deal. If anything В goes принцип. wrong, you can just fake your death and start all over. How am I meant to develop my own moral sensibility? Що му чупи when телевизора? lives are so unbelievably Защото fucked? не слуша какво иска. Push me. Seriously. Само, що не слушаш, бе? Искаш да разбереш какво е да лиши баща ти от... What, как? They just took receipt of your property with Yeah. payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. All right, they fucking stole it. And who knows what they would have done if they Hey, found me. But I didn't no expect cursing. or want them to get killed. You think I'm gonna let some guys ride off with my son? Look, I knew you were a bad guy, but Oh, a bad guy. a crook, a killer, a thief, a liar. I guess I've been all those things one time or another, right? You're driving like a psychopath, Michael. Човека Do you вика, realize that? Or are you so high on крушата your ли own пада outmoded по-далеч sense от of дървото, а? masculinity that you think this is normal? Shut your pie hole. I think we'll both be happier if we can spend as little time in this vehicle as possible. God, you think I've got learning difficulties, huh? Take a good long look in the mirror, pal. Here we are. at the Damn. bike rental place. Е, тази затапка, брат. Hey, you. 2 bites. This one'll do. Ай, О, брат. ти взимаш прекия път. Върни се, бе, ще оставиш Джими. Какво правиш? Аз знам, че знаеш как беше, сценария на изуст, ама... Брат, трябва да се върни. Върни се при Джими, бе. Джими, бе. И ще те чака Джими. Той не става за нищо. О, Аз нали ти казах, бе. Виж, изоставен. Джими беше изоставен. Виждаш ли? Мисия провалена. Аз какво ти казах? м, Не трябва да изоставяш Джими. Hey, you. Може да се е спънал. 2 bites. може да се спа. I'll take this one. Да знаеш на някакъв кап. Ай, сега. Get you to the end of the pier? You're buying me a new TV? Съжалявам, Джими, сам ще си купуваш телевизора. Оба. Леко, че да не... От колелото на ословете, а? Не се озовеш. Ой. Как го направи ти, бе? Аз така не знам. Някакъв трик магия. Седалката да не се пренастроени пружините по-тъй. Оба. No. Опа. Окей. Майко мила. Не си за скейтпарк. Бе! Не си за скейт... ти чупи стената, брат. Каква глава имаш ти, бе, брат? Лежи. Какво направи? Чекай! О, майко. Into the pier. Брат, какво правиш, бе, But брат? if you lose, Не, Джим, чакай, изпревари този дебелак. your life. Виж, брат, смятай. Тук ми играеш по скейт. Джим, вече те изпревари, брат. Споко, гледай. Са. Пускам се Dead Mode. Какво направи, оплаши ти, бе, брат? Оплаших жена му аз. Костотка е, бе откъде. Дай газ. Ой. Брат, ще умреш след малко. Като те гледам как губиш той. Ти не ще умреш, бе. Губиш енергия, бе. Ке умреш, бе. Губиш въздух, бе. Леле, брат, сега не се вижда от Джими да е тук. Смятай. И аз Джими, Майкъл.
Looks like you're buying your own TV. Джими. If you do go, don't say I told you. Напротив, ще кажа, че... Ще кажа, че ти... Ой! Взимам го със себе си, брат. Ай, сега ще помня малко. Аре, брат, нали си бял, бе? Още от началото си изморен, брат. Още от началото си изморен. По принцип, Леле... по принцип той е бял, той би трябвало да е по-такъв. Що даваш на Майкъл да пуши цигари? Аз ти казах да не му даваш. Чит проксиси, какво направи? Виж, Даваш на Майкъл добавки. малко или много. Дейте, бе. Ще получи някой инфаркт. Тъй като гледам. И пак ти е наполовината, брат. Седно нищо не си направил. Майкъл, за нищо не става жей. Еми, Леле, брат, си почти мъртъв, бе, брат. само помънете. С една дума, с един крак огроба си, брат. Опа. Ой, колко статка. Shit! They're coming after us! Go into that outlet! Daddy, you just killed him! Извинявай, трябваше. Аз се защитавах. Dad, I can't believe this! Just calm down. I did what I had to do. Гледай, брат, Let me take you гледай. back to your brother. I'm an accessory to Давай, Майкъл. No, you're not. You're an accessory to self-defense. I see that traitor! Jimmy! И къде е той? Hey! You! You fucking asshole! Джими, рапъра, който не преуспя. И баща му, който уби режисьорите. Окей. Опа! Май го убих. Само дето плаши китариста. Малкото и тренинг. Що гледаш отдолу, по-да. Защото те съм по-бърз. Верно? Да, бе. Виж. Виж така. Гледай се. Видя ли? Не знам, аз чувам стъпките еднакви. По-бърз си. Не знам. Това is that a thing? Един вид. Да. Това Всеки доказано знае. ли е? Всеки знае, че когато използваш first person, като бягаш си по-бърз. Аз даже не знам ти нещо как не го знаеш. Не знам. Си по принцип OG плеер. По принцип съм OG плеер, да. По принцип. Но се интересувах за... Нали, повечето мисии да правя, нали, не съм се интересувал върху механиката. Оба! You got lucky, buddy. Оба! Ай, сега тук малко ще... Ой. Добре. Много прилетя. Чакай. Щупи Астон Мартина на Джейсън Стейтън. Готово. Не, брат. Седно изпълваш Хесоян в GTA San Andreas. Буквално не ми трябва механика. Ето и нещо, ако го имаше в истинския живот, никой нямаше да отиде на механика. Няма. Няма, не сме в компютър. Да имам. Ooh, too close. Някои хора твърдят, че сме в матрицата, но няма cheat codes. За съжаление. За да потвърдим това. Оба! Марне, ти мислиш ли, че има други Galaxies? Други такива...
галактики, Да. вселени. Да. Не мисля, защото това е пълна теория. Да, няма затвърждение върху нея. Не знам, много хора мислят, че има други такива хора. Имате извънземни такива, но... Не знам. Може да са само такива за шоу, но... Някой там... Не знаеш как Спайдърмен понякога отива на рождени дни? Е същата работа. Но, понякога Спайдърмен на рождени дни ти играе един кючек. По-самаха. Може и след това извъзим да дойде един играе кючек. Ти ще е много яко. О, представи си, брат, някакъв извънземен. Му даваш торта, брат, яде 10 от тях. И ти казва, имам 7 стомаха, какво очакваш? Оба. На магистралата. Лего, мигача, не забравяй. Ама, деда имаш един такъв мод. Не мисля, че имаш такъв мод. Ма имаш. С мигачи, такова, реалистик type shit. Има даже реалистик краш, you know? Да, представи с такъв мод да правиш такива мисии, брат. Чакай да дойде GTA 6. Тя... Сега, мисля, че юли бяха pre-orders. Не беше ли юни? Юни. Мисля, че може би са юни. Юни pre-orders. Лексия, къде влизаш? Here. Видим сега. GTA 6 pre-orders. Pre-order I date. got this interview. Да, 25 юни, буквално след 2 дни е pre-order, брат. Представи си. Dignity aside, I think След 2 дни можеш да си я поръчаш. Буквално. Да, бе, ти сега ще платиш 68 евро, брат, за някаква тъпа игра. 68 евро е сравнително малко за GTA. Ако искаш само историята, Верно. и то там е други неща. Ето. Делукс, милукс. Брат, аз ти казвам, гарантирам ти, че тази игра от ден първи ще бъде кракната, брат. Брат, аз ти гарантирам, че първия ден, когато излезе GTA 6, всеки ще бъде вкъщи, брат. Никой няма да отиде на работа или на таска, човек. Всички пускат урлял, брат. Ти направо забито с паркинг, бе. О, не. Тук ще трябва има цензура, брат. Те ли? I'm turning consultant when we release. Damn. Consulting consultants. You know, Вижте, a consultancy. I'm хората kind of big on нали the го пускат? conference tour already. В принцип да. Я да видим какво прави сега Георги, IT експерта. Викат го тук да оправи 2-3 компютъра. chill out on the beanbag. Marcus will be right out. Тъжи няколко пъти съм я виждал да минава там. Сигурно получавам дежави. Here you go. If you got Еми брат, къде си влизал, бе? Къде си влизал? Какви са тия вебсайтове? Got any antivirus Ah. software? I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass. Scanning. То се е влизал някъде, 100 на 100. Какво ще кажеш, Георги? I need to write Нямам some идея. product Нещо е review. включил той. I'm feeling the itch. And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on? Hey, that's a meeting right there. Ай сега. Planting Бъде да the сложиш... bomb. Да, контр-терорист. Терорист. Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys. Bye. То си го прави, с кой си говори той, бе? Човека прави битбокс. Костатка. То сец на кръста, брат. Видя ли? Горкия, брат. Имам прави масажа. My effing hemp milk. There was a totally non-passable Майко. on it.
Ще му събори сока. Так му го взе. Ма имало зона за йога, Invader Zone. Какви са тия зони, бе? Колата се спълна просто. Еми ще взема. Господин полицай, колата беше вече отключена. Well, you don't see me driving? А, не брат. Totally not. Поне имаме нова кола. Oh my god, you guys are so. Окей. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Jay Norris to the stage. Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool Смятай, house брат. in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination! We have put 1 billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the Какво? youngest workforces in the world. An average age of only... Той буквално каза, че взима личните данни на хората и ги качва в някакви клаудове, брат. Пляскат за него. И те се радват, а пък техните данни са онлайн. Today, right here, Разбираш? we're about to make the next step. Prepare to witness Какво? the future. Кой ти беше, да? Кое ти бъдеще, бе, брат? The Life Invader mobile Ай, бягай от device. така. Не искам те Yes, виждам. we've... Oh, hold on a second. I think someone's trying to talk with me. Да, брат. Hello? Ей. Oh, Jesus! Whoa! Whoa! Лестър! Какви ги извърши? Лестър! Лестър! Леле, Лестър. Леле, копеле! Майкъл така или иначе обича да си седи и си гледа филмите. Един истински филм поне. О. Ей. Защо обличаш този костюм, бе? Сякаш знаеш какво ще последва. Интересна работа. Аз мислих, че играем играта за първи път, не е ли? Не е ли така? Не е ли така, Георги? Оба! Найт Хънтър. Ехе, каква е тая кола? Какво става тук, е? Не бе, звъни на Аманда, може... Викам, звъни на Аманда, викам. Оба! Опа. Друго е когато имаш нъмпад, а? Кой? Нъмпад, нали знаеш, дето контролираш колата във въздуха. Аз използвам той контрол. Don't touch me! Oh, you don't have to call to tell me that. Not you! Ой. Ей, йоу! Еми, Брат, що не слагаш колана? Гледай коста. защото малко безполезно. This was a nice car. Чакай. Поне каза, че беше добра кола. О, другата ти кола е в полицията, брат. Другата ти кола е конфискувана. Аманда, дигни Аманда. Опа! Ехе. Clip of the year. Даваш джипа. Ама къс хората. Опа.
Не, то не е добър трик. Майко мила. Някой ти каза Оля, ама не го видях. Леко с котката. Леко с котката. The hell is this place? Garment Що съм factory. мокър, бе? I needed a job that didn't require me to do anything. Май си apart from напикал. paying Но taxes. този скок, брат, как да не се напикаеш? Ай си, опа, Малко спорт. обърка той, брат. GPS-а. The Jewelers is on Little Portola. Исках малко музика, но забравих, че има копирайт. Your FIB buddies, they know you're back in business? FIB buddies? What are you talking about? I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. Well, for starters, they don't put witnesses up in multi-million-dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover. And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month. Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month. Видите, ФБР агенти, White, брат. middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley. Yeah, all right. О, той тук каза, че го разгадал, се. Look, we can talk about this another Как го е time. разгадал един вид, както е наел. My eyesight's О, не, как fine. скажеш, Fitted Дейви, with a Дейви. camera and a radio relay. Се са, I'm gonna run the да го гръмни. operation of the car while you're in the store getting what we need. Ксетираш ни шпирачки, бе, брат. Не си взел тръщи спирачки на Volvo, бе, брат. Нали, защото са здрави коли. Я да видим се. Sir, thank you. Hidden camera. Скрити камери. Alright, what do we got here? Surveillance and ventilation. Now all I'm after is the alarm. Hey, beautiful. Come back to me. Have a wonderful day. Yeah, fuck yourself. So, we good? Almost. I need Damn. to on the roof of the building. See where the ventilation Майкъл, comes много out. си груб, бе. Не бях аз. Вика, това е вътрешното аз. Drive us around the block. We gotta find a way up to the roof. Намери достъпна точка Look, на there. тавана. Some construction. Добре. Yeah, if they're Опа! gutting the place, I might be able to get to the roof. I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof. Катерим се, Лестър. I'm on the roof. Alright, use the glasses to get me a shot of Angelico's roof unit. It'll be right above the store. Паркур! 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 Опа! Ей, тос. Hey, Nice I see grid the stamina. vents. Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? Опа! Satellite image. It looks like the highest Брат, point is ти on the беше northwest прекалено много side. паркур, Get a брат. shot from there. Right, you're well placed to take the photo of the system now. That's the shot. Опа! You've covered the vents on the roof now. Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there. Will do. Не, брат, не! Майко мила. Виж, без малко ще си удариш главата в тъскана, брат. Да ти си... Видя ли он червеното долу? Аз точно по този нещо използвах краката. Упс. Не оцели дупката, брат. Не съм като преди на години. Абе, ти те първо започваш, бе. Опа! Нали тук Майкъл е на 48. О, аз вече говоря за Георги. Let's speed this up. We don't want to draw attention. Here, take your glasses Копирайт. back. Let's go back to the garment factory. I called ahead and told him to start setting up the information. So, what did you see? Nothing that'll cause undue complications. Yeah, it looked like a simple setup. Cameras Нали? broadcasting to a remote server. We might be able to Да. play it remotely. Security guard on the door. He won't want to die for rich assholes who love his nose. Опа! Good. The alarm system's linked to the door lock. We'll get a good window if someone talented hacks it. Anything else?
Well, the more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register. So I'd start there. Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night. So, we go in when it's open then. Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score. Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising. Might be able to flip that another way. I'm listening. Wait till we get back. About the crew. Yeah? There's this kid who's been helping me. Maybe we could cut him in. I don't work А, with виж така. amateurs. He ain't an amateur. За черния му син Where he говори, is, за he's a Франклин. gifted amateur about to turn pro. Малко racist, но окей. Ето и те направо син го направи. Ама не го дава на дъщеря му, на Трейси, а? Damn, son. Guns. Виж, не го дава на Трейси. Norm. Не да даде Трейси на едно лек, едно. Okay. Yes. Good. Искам да получа възможно най-много пари. Оба! И къв този тайминг, бе! С лицето надолу. Mission passed. Виж, брат, полицайите ти върнаха колата. Явно е станало недоразумение. Късменя ми. Аз ще го в трафик. Ето Майкъл. Yes, Майкъл. Франклин. Франклин. Леле, Франклин. Леле, Франклин. Франклин! Прекалено си бърз, Франклин. То черните наистина за светофари не са чували. Ехе. Франклин, изумяваш ме. Всеки нов ден. И завоите много остри, бе. Коя е тази кола, бе? Оба. Франклин! Франклин, вече се пукаш, Франклин! Вари го прейте и онлайн. Ей сега. О, какво става тука? Извънземни. Let's go to the gun store. Окей. Man, look at this fly ass motherfucker for a minute. Check him out. He got his swag on. И ти направо затвори устата с този ефекта. Going the distance, homie. Stretch it. Оба. Fucking nerves giving your history. You the creepiest motherfucker around here, nigga. Да. As soon as we get paid, Кому вика? all right, homie, get your Ама не че Франклин не гърми един някой, нали? Не че Франклин не гърми някой, нали? Ама Ламар задължително трябва да е най-откачения. Или то не беше в Ламар. Среща ли? friends in La Puerta. Не, то оня, бе. Оня, то, как се каже то, забрахме името, бе. Тревор ли? Не Тревор, то, дето сега вътре в тях. Е вътре в тях, майко ми, в колата. Стрес ли? Now, Those? see, that's that negative attitude Да, не Lamar's тос. telling me about, Ама nigga. отзади, You да. ain't getting nowhere Ето е thinking Нега! like that. Опа! Ти ще го изрежем, ти ще го изрежем. After his bid, it probably be Нега. Опа! И ти ще го изрежем. You ain't shit. It's Не- fact. You нали get си what you черен, бе? get, fool. Имаше не... Ема, това, че си получил N-word пас от един, не означава, че мога да ходиш на друг. Аз не съм Не, черен. че тук има черни около нас, но да, Аз не съм черен. да, разбира се, да. Not now, homie. What's happening? Оба. It's nothing, man. Брат, с коя... Ора, смятай колко трябваше да те задвижиш. That's all. Hey, we meet here. Така не се ли барикадираш, бе? Опа. Опа, брат, май Homie set it up. бърка комбинацията. We ain't gonna be disturbed. Ей,
We doing this or what? Come on! That fucking Dean set us up. I said lay low after you got crossed. You ain't no motherfucker, that ain't me. I can see that. Handle that fool. Yeah, and I had Wszystko mi się skill. many times as it takes. Shit. Cover me, homie. I'ma hit you. Ah! Never fucking learn. Lele. Franklin. Going first next time, no fool. Shit, nigga, then we all be dead. CCF for life. Леле, брат, то силва стената, брат. Леле, какво става? Ще можеш ли? Айде, бе, айде, бе. Ой! Ой! Добре, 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 добре. Добре, човека е, че не е тука. Човека е, че не е тук, брат. Kill my ass, nigga. Ой, ой! Добре. Ще трябва да взема такива. Явно трябва да локваш. We ain't gonna run. Fuck that. Get out. Опа! We almost popped all these dudes. Fire, dog. Fire. You see that shit? Well, move. Shit, we gotta go for this shit spread. What kind of dumb motherfucker would trust that motherfucker? О, майко мила. You hear that? One time. Това е филм от Матрицата. Hey, one time. Джон Уик в действие. Черната версия. Давайте си, брат. Ей, вика, гаси лампите. Алекса, угаси лампите. Штрак. Тя лампата пък гърми. Це много бавно. Лама, ради. Но такъв. Це бафи. Кола чал, бе, той вече ги изчисти периметъра, бе. Брато. Къде ми е познатата ситуация? We gotta drop this heat. Този докът влезе, докът се качи. Да. Видях бакър на улицата, видя ли? Then stop driving all conspicuous and shit. Ми ако успеете да стръмете, няма да е лошо. Оба. Ще се направим, че не сме го видели това. Man, I'll get the cop mentality. Франклин Клинтън в действие. Бързи и яростни. Лос Сантос Едишън. Човека фърчи, брат, човека фърчи. Ой, Франклин. You get busted, man. Nothing righteous about this shit. Acting Нова like кола. Франклин, не си ми казал, че можеш такива неща, бе. Такива неща и Дон Торето не е правил, бе. Бегай, бе, бързо, бе, бегай! Нова кола, нова кола. Ай, вземи полицейската. Давай. Газ. Чай, читос. Ай, влизай! О, айде, бе, влизай, бе. Влизай, бе. Зелен. И колата! Колко пъти да сменям You the new колата? kind of hook, motherfucker. Няма тия прици са bulletproof. You know. Man, leave us be, motherfucker. Ах, на магистрата. О, не, брат, не си bulletproof, брат. Така, забравих, че му направя просто ето. I wasn't here. I wasn't even in this state. Да. Разклада. Воу. Брато! Леж! Клип на годината. You just picked me up on the side of the road. That's the story, dude. Чека, хем кара, хем пиши. Типичен човек от Лос Сантос. Опа, Криса, че идват. Жандармерите те търси, брат. Оба. Man, where the roll is at? Бягай, че МВР те търси, брат.
Ти нарушаваш тия законите на физиката. Как криза. Брат, толкова с хубави движения правиш накрая, само да се удариш от мантинела. Това е невъзможно. That's it, we lost him. Now take us somewhere where we can get it in, homie. Man, we going back to my crib, man, and you can walk in there. Опа. Той са хвърли, брат. Hey, what the hell you walked me into back there? Here we are, man. You gonna hang with your auntie while the men break it off. Shut the fuck up. Hell no. Shut the fuck up. Стели да ми, бе. Няма пошлята, я случи. Кем да спа, брат? Представи си след толкова дълъг ден. То чак брадата му порасна. Тя си виж там. А забравих, че не сме в Red Dead Redemption, бе. Там принцип ти расте брада и такова трябва да се бръснеш. Там се бръснеш, брат, с камъни, брат. Защото си мъж, разбираш. С остри камъни, брат. Седно играеш Far Cry Primal, само че малко по-грамотни хора. Окей. Котката мина под колата, брат, даже не сгази. Да. How is that possible? Физик. Impossible. So what's this place Eh. again? Kind of like a vegetable shop. Sort of. Ага, vegetable shop. Знам кой ще вземеш там, бе. Вари са другире. Вика vegetable shop. Кой ще вземеш шопска салата? Да, брат, браво. Шопска салата, да слабиш, нали? Нали? Опа. Добре, Лестър. Лестър иска нещо. Трябва да вземем той ли, бе? Дайте си. Майкъл. Боба. Леко, леко. Аз знам, че знаеш преките пътища. Ето един. Нали? Това е прек път, нали? Нали? Ето. Клип на годината. Давай ти си. Achievement. О, как ще успреш ти нищо, бе? Ето как. Ето как, разбирам. Това е много миротворен начин. По принцип, Майкъл не обича такива насилствени неща, но понякога се изискват, разбираш ли? Понякога се изисква насилието. Това е нещо светско. Влез малко под моста, да избягаш от Чичо Коста. Има Рима даже. Нали? Damn. Майкъл, много си умен. Опа. Не знаех, че Майкъл е рапър. Той Джими, той не успя, да, разбира се. Джими, той не успя. За кой? Опита се той да снима с DJ Дамян. Да направи някакъв такова... Ко крадеш там, бе? Пак ли бъкър крадеш, бе, Майкъл? Брат. Да, брат, влез в подводница. Това е подводница, това не е кола. Не така можеш да избягаш на полицейки. Малко влизаш в водата, биш гумите. Да. И си готов, а? Не ми се говори с тебе. Alright. Wanna say thanks? F, come on, get in. О, Франклин, успокой се. Франклин! Rest of you, driving the van. Norm, Франклин. you're in the back. I'm up front, alright? Айде по-бързо, ваняци.
Ей, това е дизел транзит, брат. Ей, това е дизел в транзит. Така сега ще дойде тая мисия, Alright, където listen трябва да up. оберем ти място. Four of us in this van. We're about to become accomplices in a major crime. I gotta be able to trust you with my life, my liberty, my reputation. Same goes the other way. A crew will only work when there's trust. So, in the interest of fostering that type of relationship. Тук е сериозната, брат, виж. Става въпрос за лоялност, за доверие с живота си. Между другото, аз съм сигурен, че ако Майко е стане... голям филмат, примерно. А? Аз съм сигурен, че ако стане нещо сега, например, отиват да оберат някакво място. Обир. Да, и Франклин се остава за тях. Yeah, man, I'm Franklin, И dog. Майкъл, нали, иска да го I'm new to спаси. these kind of plan Аз out. мисля, че той ще остави Still Франклин. robbing. I done my share small job. Май You защо? know, liquor stores. Еми той предаде warehouses, Брет и Тревър, брато. Then I met this dude right Се са, Да, обаче виж се. искайки да се отърве. Опа! Turn me on to Виж this се, виж се. thing. Той, ако си спомняш, имаше една мисия, Michael DeSanta. дето Formerly той Michael Townley, right? трябваше да обере едно място. Там те са такова като пожарникари. Say, you're the И reason. там Франклин беше This is it. нокаутнат. Let's move. И Майкъл го остави навънка. Go, go! I got these cases. И това, Смятай, брато. това показва... Още ми почна мисията ти, че ги обираш, брат. That's all I get for Ба... bullshit. Той не... То сбил армата! Не. But you gotta do better. Край. Control. 50 seconds. Аз се спомням. Not do this. 50 seconds като? 40. Дай газ, брат, дай газ. Hey, get your shit together and stop dropping loot. What the hell is going? Hey, lady, you want Мълчи, ма! stop Там right така. there. All right, we're running out of time. We gotta step it up if we're gonna hit the target. 20. All right, that's our target. Keep it up. See how much we can get. All right. Clean them Ай, out. Let's get не, out. не, Деш. ще става. Let that be a lesson. Yo, so for the last time, move it. Man, get the fuck out my face. Let's go, come on. Трябваше да... Къде да се махат лицето? Трябваше да оставя нас iconic line. I'm driving blind back here. Жалко. You hear 1000 things every day, make sure this is one of them. Трябваше да... Той ме вика, you see couple of 1000 things every day, да. Майкъл, значи много е важно тук, а не, ти си Франклин, нали? Значи Франклин, много е важно тук да запазиш равновесие и да караш добре. Много е важно. О, Франклин. О, не! А ти взе парите? Damn cheap ass crew crashed itself. Foul. I guess we're all learning on the job. I don't know where to go. You gotta hold on. Where are you going? Regroup. О, не, брат. We gotta stick together. Давай, успокой се, бе, чакай. Насам, бе. There you are. Видя ли ти пъти? Hold on. I've lost my bearings. You lost? Man, you kidding me? Where'd Michael find you? Shit. Let's try this way. I hope you're right. Нищо, всичко е за парите. My bike don't like this mud. Hey, Kareem, these the wrong bikes to be using down here. Couldn't you have got us some scramblers? Заварчика. I picked these for speed. No one told me about the mud. Всичко е за парите. I don't know where the fuck we're going. Брато. Чакай, поне ще го... I can't take much more of this. Всичко е за парите.
Продължаваме напред. Лего, главата. Майка пак се. Главата, така леко главата. Леко главата. И ето тук започва филма, брат. Оба. Не се тръвжете, момчета. Майкъл поема от тук. Не, Майкъл. Не. Оба, Майкъл! За малко да направиш камиона триъгълник, брат. I should have paid for a better gunman. What happened to his part of the score? I managed to pick it up. All right then, good work. Yes. Alright there, good work. Yeah, come on, get in. Колко пътя би отишъл до морето? Lester's waiting for us at the lockup. Не знам, брат. Защото, като гледам колко пътя ти отива морето, накрая не ми се иска да ходя на море. Все пак не. Оба! Петък ще е много топло, брат. Това ще го изрежем от... Кое? Това ще го изрежем от клипа. Брат, днес искам да направиш някакъв епизод, окей? С ефекти, Това също го отрежем. Окей. Добре, сега тук ще има най-яката сцена. О, не децата, бе. Не, бе, децата, бе. I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right? Where are you? Are you in a strip club? Не. Stop looking for the easy. Не, вярно. Tanisha, I gotta go, all right? I'm gonna change. I promise. You won't even recognize me. Проблем, дори няма да ме разпознаеш. И само виждаш пари, брат. $1. $1. Meet me at my place. Your car will be in your account soon. Окей. Окей, става дума за пари. Ето и ти трябваше, брат. Това защото ме схвърли последния път. Аз ще платя болницата, брат. Сега съм богат. Oh my days. Oh my days. Видя магия. Franklin. Видя пара. Do the magic, Franklin. Franklin, do the magic. Oh. Видя ми и парафиновата палка. Не. Без изкуствен интелект тук. No. Ти май ще без TikTok, без... Ти май ще май ще... Не. Да. Oh. Do the magic, bro. Do the magic. Do you line, bro? Ой, брато. О, майко мила. Майко мила! Мяга Френклин ми мяза на Джоджо, брат. Не на Дио, се дет забавя времето. Зала, Ардо. Майкъл. Ти сега ще го скипнем, Дибът да става сами вече се спукаш от... Добре, да. мисля, че тук не трябва да режеш, защото аз го скипнах, брат, така. Малко над 18, you know, така. Над Да. Добре. Представяме ви най-откаченият характер на света.
Santos. Find him. Really? My cousin's there, but I don't... Find him, Wade. Does this mean I don't have to come see the bikers? We're in a hurry, but not that much of a hurry. You're meant to be inside. Не бързо ме на него, братове. You do that О, again, I'll чупи take му you to your ръцете. seat. Naked. Майко мила. Брато. Well, you just get in that bitch Ashley you was in, so if we bury Johnny in the desert, then they don't need to find out about it. You think it's Back, clever back. to disrespect women? Disrespect? Rack. What? I wasn't disrespecting. I just pointed out that we killed her. The bikers are meant to be over by the farm on the... Oops. Over by the farm on the right. Hey, you seen Ashley, Johnny's? О. Един байкър, два байкъра. If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem much longer. Alrighty, Root. Now we just sit on this guy. Тревър го каза, брат. Тревър го каза. Did you see the look on their faces? We scared them, didn't we? Yeah, thank fuck they didn't make you for the Не, Тревър ги опаши. Тревър само. Seatbelts back here, or straps or something. I only keep things in the back I don't mind losing. Oh. Да, брат. Видя ли това ръбър бенд, бе? На вана, как изведнъж ще ускори, брат. Гледай сега пак ще ускори. Гледай. Гледай ти ръбър бенда, брат. Когато девелопера не иска да се доближаваш. Не иска да нарушаваш правилата на мисията. О, не. Това ли да беше взел кожата, СС, нали, знаеш? Като, как е, що е? Far Cry, да. Ооо! Леш, брата. Я ли ти, бе? Да. После човека гледате ляво. О! Чека, то са направи нещо магия. Направи нещо магия. Не го убивай. Не го убивай. Той, Не го убивай. един път го убих. Не знам как го И убих. мисията приключи. Не, тогава трябваше да търся място и го намерих. Смятай. Един вид мисията ни фейла, обаче ти беше на PS тройката. Да, на тройката, да. И не знам сега как е Brain Hands. Sit back and watch the show, you useless pricks. If you got any questions about what happened, Trevor! Frank's been shot. Представи си, брат, това е дебютният ти... нали имаш право да се представиш за първи път пред публиката и това е първи път, в който се представиш пред публиката. Какво е чувството да изтребиш еди си колко души, само заради това, че някой ти е нарушил сеса за fun time? You got a highly explosive cookhouse in that trailer, huh? I'm wiping out my whole customer base. You ain't got anything flammable like a meth lab in that trailer, do ya? За тебе имаш един. Oh yeah. I mean, oh no. Буркия. Оба. Не, вземе точно това. Брат, това нов рекорд ли беше?
той вече не ни трябва така. Човека не ни трябва, брат. Ah, don't be nervous, Ron. He'll be Брат, fine. как успяваш да оцелиш точно този ръб, дет не трябва да оцелиш? Как успяваш това? Между другото, тук има един момент, където един човек казва... Не, тук Тревър вика Ендлот. Верно. Ако се слушаш много внимателно, ще можеш да го чуеш. Я да видим. Той мисля, че единствено, който има право да го казва. Чакай. Слушай се много внимателно. Ето. Не, брат, не го е казал. Не, той имаше един клип, където един човек видя как той вика Ендлот. И аз го чух той нещо, ама явно не го казвам. Може би защото скипна мисията. Той къцин. I'm cranked on speed most of the time, but I'm productivity personified. You sure achieved a lot today. It was time to put my affairs in order. You going somewhere? Soon as I find that Spectre on the TV, Mike Townley. He's your buddy you said got shot, right? You guys used to run together. Yeah, that's him. My best pal. I thought he was dead. Най-добрият му приятел. You're catching on fast. Yeah, the fucking ghost I've been talking about. He's alive? He's walking and he's talking. He's sticking между up другото, joints, so I ти guess пише yeah, that последната makes him мисия alive, don't it? And how и you know мисля it's him? да спра видеото хора, тъй като And it's the same става corny прекалено shit he дълго. was spewing 10 years back. Даже не знам This could колко be a време trap, снимаме. Trevor. What if А, someone стои се wants тръжи. you to think he's alive? I was fooled when I thought he was dead. I ain't fooled now. Michael Townley lives and breathes. He's in Los Santos and he's got some explaining to do. They could be О, да. trying to draw you Майко out ще into много the се open. обяснява. That's a conspiracy theory too far, even for you, Ronald. Упс. Роналд! Роналд! Брат, Роналд отива в водата. Този път не ти проработи трика. Really? Well, anyway, it seems like a shame for you to be going just as TP Industries is finding its feet. I'll do what I can to put the business on its path before I depart. Get out of the car, Ron. Anytime to... Айде бе. Колата изглежда като чисто нова. О, да. Готово, сейфнахме. И хора, той ще бъде от нашия епизод. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се, subscribe, направи там. И И чао. ти беше от нас. Ето така, сме така последния. И ти беше от нас, хора. От мене и от Марин. Надявам се да ви е харесало. И да, ще се видим другия път.